колко време се гласих, колко време се тъкмих, без малко да закъснея за нашата среща. Нали трябва да съм хубава за откакто свят светува? Щото това е нашия празник. Празник, на който се надприказваме и слушаме от хубави, по-хубави песни и свирни. Да тръгваме да обикаляме хорските съдби на длъж и на шир с песни и приказки. Знаете ли, моята прабаба ми е казвала, че днешният човек не е бил създаден изначало. Той е създаден много, много по-после. Хубава работа! Кво излиза сега? Че едно време човек е бил едно нищо, па сега е станал такова съвършенство, а? Преди днешния човек, казвам, е имало други човеци. Други и то най-различни. И какви други човеци? Как така други човеци? Тая работа ми се струва много объркана. Главата ми не може да го проумее. Не, тя твоята глава, тя нищо не може да проумее, освен любов. Ти сега слушай жената, какво ти казва, че преди това съвършенство е имало други човеци. На отема. Ей, не мога да си представя такива човеци. Какви ще да са били? На какво са приличали? Дядо Господ най-напред направил човеците много големи, много високи. Много. А, той ли? В наше село имаш един много висок човек и тъй като се изправи пред тебе и опа, ти прави сянка от слънцето! Ама тия човеци са били още по-високи. Те се наричали джудовини. Ето и да знаете. Аз пък знам, че се казват изполини. Познавах един такъв изполин. Беше се влюбил малко в мен. Носеше ми ябълки от най-високото дърво. Ама аз го прогоних. Това ще е първият, който си прогонил, ама. Що го прогони? Не можеш да надигаш, да го целиваш ли, ма? Тъй. Не можех. Тия джудовини, да знаете, били толкова високи, още по-високи от този изполин. Били толкова високи, че щом си протегнали ръката и може ли да пипнат небето? А, какво говориш, ма? Такива човеци няма да пипат небето. Чуваш ли се какви глупости говориш? Нема сега. Ма едно време е имало. Даже много ги е имал. И как ще живее такъв човек? По цял ден ще му стърчи главата в небето. Такъв човек не е за живеене.
Аз съм чела в една книга, че такива хора не може да се навеждат, да се прегъват, защото аз са прегънали и кръста им крик! И се щупят. И се чупят! Браво, бе, ти четеш книги. Браво. Аз не мога да пиша, но мога да чета. И право си прочела той. Тия джудовини били толкова високи, че не виждали додолу в краката си. И като вървели, вечно се препъвали и падали. Казах ви аз, че тия джудовини не са заживеени. Как ще живееш така? В наше село имаше един много висок човек, ма толкова висок, че като ходеше, можеш спокойно да гледа какво става в прозорците на втория етаж на къщите. А такъв човек ти трябва на тебе! Ти да се въртиш голо на втория етаж, да си отвориш хубаво прозорците и той да минава и да те глядка! Че то ако не гледаш в прозорците на двора на съседите, какво друго да гледаш? Абе, друго няма. Тия джидовини май не живеели дълго. Нали? Не живели дълго. Ами? Не, щот Господ създал други хора. Съвсем мънички. Какви мънички, ма? Да не е педия човек лакът брада? Да, точно тъй Господ тогава създал педия човек. Аз много обичам педия човек. Колко приказки и песни, нали малко певица си падам? Знам всички песни, ма друг път ще ви ги пея. Вземеш си го в ръка, погалиш си го, целунеш си го, пак си го скриеш в пазвата. Туриш си ти един такъв педи човек в пазвата, като любовник и нека твоя Петко да го търси. Като талисман, не като любовник. Тоя педи човек също не ставал, не бил пригоден за живота. Щото той пък се губил из полята и шубраците. И ставал зян на зверовете и гадовете. Е тогава какъв човек е направил Господ? Да не би да е измайсторил днешния, такъв какъвто сега света го знае. Тогава Господ направил средния човек, който не е нито много висок, нито много нисък. Абе, сестрици, то и днес се срещат и много високи хора, и много маненки. Значи ние ходихме на сбор при етървата. И там показваха един много висок човек. Пари взимаха бе да го гледаме. Той като в цирка нещо бе. Аз съм виждала истинско джудже. Веднъж ходихме на гости в едно село и там камбаната я биеше един много малък човек. Същинско джудже. Народната вяра не гледа с добро око нито на върлината човек, нито на малките човеци. Такива хора не трябва да участват в народните обичаи. Да, тъй. Аз съм чувала, че белязани хора не могат да стават сурвакари, кукери и за поп не могат да учат. Абе, едно време човекът е преминал през много, докато стане днешния човек. И Господ много се е трудил, докато създаде човека. Щото да направиш човек, не е лесна работа. Да е. Човекът е най-сложното нещо. И много приказки има за сложността на човека. Даже такива приказки, които и ние не сме чули и не мога ги кажем на хората. Майчина.
много се радваме, че такава прекрасна певица като тебе е при нас на гости. Имаш чудесен глас и пееш чудесни песни. Кажи ни, някой в твоя род пееше ли? То родопчани всички пеете, но кажи за твоя род. Здравейте, много се радвам, че съм при вас. В моя род наистина всички пеят. Не лъжа, така е. Като почнем от баба ми, дядо ми, баща ми, майка ми, сестра ми. Сестра ми и тя беше дълги години солист на ансамбъл Родопа в Смолян. Вече живее с своето семейство в Холандия. Аз си продължавам да съм си в ансамбъл Пирин, с това се гордея, че 27 години съм на тази сцена. Моите синове също пеят. Имам близнаци на 23 години. Свират на тъпани и пеят народни песни, като майка си. И много се гордея с това. И наистина целият ми род пее. Учи ли се народната песен или трябва просто да имаш дарбата за това? Защото ти си учила в музикално училище, нали? Да, аз съм учила в музикалното училище в Широка лъка. 93-та година завърших там. Но първо трябва да имаш наистина дарба, да можеш да пееш. А вече в училището, там се учи солфеж, народна музика, полифония, хармония, всички такива видове музикални инструменти, всичко, което е свързано с музиката, се изучава в музикалното училище. А дарбата тя е дадена от Господ. И аз сега ни кажи, какво е за тебе Радка Кушлева? Ок, Радка какво Кушлева. Е въобще тя за родопите? Радка Кушлева за мен е лично, тя е мой идол за народен изпълнител. И аз се гордея с това, че съм учила в Широка лъка, в училището на Радка Кушлева, аз така си го представям. Това е училището на сестри Кушлеви. Стефка Кушлева ми беше директор в музикалното училище, Анка Кушлева ми е била по народно пеене. И съм дълбоко свързана с това училище, защото аз съм първия лауреат с песните на Радка Кушлева. Това беше един конкурс. През 93-та година аз печелих първа награда на този първи конкурс песните на Радка Кушлева. Абе, при нас случайни хора не идвате! Няма такива работи! Еми, сигурно. Ти си родопска певица в ансамбъл Пирин. Освен родопски песни, пееш ли други? По принцип съм родопската певица на ансамбъл Пирин, но пея и пирински песни. Имам солови песни и от пиринския край, и от родопския край, но да не ви лъжа. Родопската песня си ми е на сърце. И като излезна с родопската носия на сцената, все едно съм си вкъщи. А коя е твоята любима родопска песен? Моята любима родопска песен е Бела съм бела юначе. Любима ми е от Радка Кушлева. Но имам още една черешко чорна вишничко и фактически с черешко чорна вишничко ме приеха в ансамбъл Пирин. И това беше моята първа песен солова, написана от покойният вече професор Кирил Стефанов. Аз да те попитам, какво помниш от професор Кирил Стефанов, на какво те научи той? Кой е най-яркият ти спомен за него? Може да прозвучи малко, не знам, може да е смешно за някои хора, но покойният професор Кирил Стефанов беше като мой втори баща. Отидах в ансамбъл Пирин и той ме взе под крилото си, точно като негова дъщеря. И ме научи на всичко, което трябва да знае една народна певица. Как трябва да се държи в обществото, как трябва да се държи на сцената, как трябва да се държи с близките си хора около себе си. Дал ми много любов и аз съм много щастлива от този факт. Децата ти имат ли страх от тебе? Като бяха малки, да. Но вече не, защото те са две глави вече над мен. И само като кажа Марти и Криси, те застават ме. Кажи сега да ти дадеме столче или малко вика да те повдигнеме, за да не встигнеш. Защото не мога да ги стигам по никакъв начин. Те са две глави над мен. Да са ти живи и здрави. И между другото искам, понеже утре моите близнаци навършат 23 години, искам да ги поздравя от вашия ефир. Да ми бъдат живи и здрави, да продължават да се занимават с музика и да разнасят славата на България из цяла Европа, страна и чужбина. Дай Бог! Дай Боже да са ти живи и здрави и ти също да им се радваш. Благодаря ви много. Да си ни жива и здрава още дълги години, да пееш и да ни радваш с твоите песни. Благодаря. И отново пак да ни гостуваш, защото за нас беше голямо удоволствие. Благодаря ви много и за мен беше удоволствие и чест. И на вас всичко най-хубаво пожелавам.
говорим си ние за човека, ама вие не знаете аз каква приказка знам. Чула съм и от моя дядо, той от своя прадядо, той пък от своя прапрадядо. И ти пък много си слушала своя прапрадядо. Еми, слушала съм го. И що до сега не си говорила за него? Че аз да не съм кът някой. Майта прабеба, тя майта прабеба. Айде, стига сте се припирали. Казвай, какво си чула от твоя прадядо? Едно време дядо Господ, като направил човекът, и човекът отишъл при него, защото не знаел кои животни са добри, кои са лоши. Господ му показал добрите и казал, хайде, тия ще ги водиш с тебе, а от тия ще се пазиш. Тръгнал човекът и кучето джаф, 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 веднага след него. Затова и до сега човека върви, а кучето до него. Знам я тая приказка. Знам я от моята прабаба. Тая приказка си е моя приказка и никой да не ме прекъсва сега. Ти ще разправяш други приказки. Що да разправям други приказки? Ще разправям които искам приказки. Всяка приказка може да се разправи от всеки, защото приказките са на народа, което значи, че всеки може да ги казва. Е, не се препирайте. Айде сега ти продължи с приказката. Научил се човека, кои са добри, те животни и кои са лошите. Ама не се научил, кои са лошите хора, че да се пази от тех. Отишъл и питал дядо Господ. И аз се знам тая приказка. Чувала съм от моята баба. Е, хайде сега, па и ти, ма! Всеки па знае тая приказка. Една приказка се разказва от един човек, защото иначе нищо не става. Ти ще задърпаш главата на приказката, тя ще задърпа краката. А аз за какво ще са фана? Айде, айде, успокой се. Тогава Господ казал, че лошите хора ги е бележал със знак, за да може човека да се пази от тях, като ги види, като види знака. Лошите хора имат нишан от Господ, тъй да знаете. Той е сбележен човек, не ставаш ортак и не се ходи на дълъг път. Нали? А, не се ходи на дълъг път? Не. Той не съм го знаела. Аз знам, че сбележен човек, той не може да ти стане кръстник и не е добре наигнажден да те полази такъв. Да. Аз пък знам, че бележен човек не може да стане коледар, не може да стане сурвакар, цар на лозата и други подобни. Имаше в наше село една бележена жена, дето ходеше да бабува. И селото се събра и каза, ти нема да бабуваш. Ама и чни се получаваше бабуването па на нея. В селото на Стрина ми имаше един поп. Беше бележен. И хората го изгониха. От селото. Еми, тъй е. Бележният човек не може да се занимава с религиозни обичаи. Не може. Защото Господ той е казал. Тръпки ме побиват, бе, като си помисля колко сложно нещо е човекът. Колко неизказано чудо е човекът. Всякакви човеци, всякакви приказки. Добре, че не знаеме всичките. Щото направо ще се оплаша, бе, от сложнотията на тоя човек, бе. Поприлка, поприлка.
Дойде време да се разделим. Но вие не тъжете. Идва новата ни среща само след 7 дни. Тогава пак ще слушаме прекрасни песни и ще разтягаме човешките съдби на ширина длъж. Ви знаете, откакто свят светува, нас ни е имало и ще ни има, докато има такива като нас.